Здравейте с още от деня. С коментар на вече ясните партийни листи започва днешното предаване. Знаете и от новините, в 17 часа изтече срокът за регистриране на кандидатите на партиите и коалициите за парламентарния вод на 4 април. Анализът в студиото ще е на политолога Георги Киряков и юриста Борислав Цеков. Здравейте и добре дошли в нашето предаване. Има ли за вас и изненада, свързана с имената в листите, господин Цеков? Не, аз не виждам изненада. По-скоро, ако търся нещо, което ми направи впечатление, за съжаление неприятно, от бързия преглед на листите, е, че този път има изключително малко утвърдени юристи. Това не е добре за един парламент, от една страна. От друга страна, да, има утвърдени имена на партийни кадри, на партийни политици. Има и някои нови лица, но като цяло, айде да го кажа така малко по-картинно, голямо нашествие на партийни калинки. Тоест няма утвърдени, няма професионализирани вече политици, такава критична маса, каквато поне на мен ми се иска да виждам. Виждаме много футболисти, актриси, уважавани имена, но чието място в парламента е доста проблематично. Те ще бъдат фигуранти там. Но разбира се, успех на всички. Това са избори. Какъв е вашия прочит, господин Киряков, на имената в листите? Те станаха известни едва сега в 17 часа, въпреки че в последните дни наистина се видя кои са основните участници. Две знакови липси има в партия ГЕРБ. Това са на Менда Стоянова и на Димитър Главчев. Не, Димитър Главчев, Красимир Велчев, извинявам се, да. За сметка на това пък има връщане на две също знакови имена за ГЕРБ. Едното е на бившия правосъден министър, другото е на бившия кмет на Пловдив. На второ място след Бойко Борисов в листата. Вероятно това са тактически някакви схеми на партия ГЕРБ, особено с Тотев, за да неутрализира възможността най-вероятно да премине към партия на Цветанов или да помага на Цветанов за избори. Това е моя прочит. И две знакови имена в ДПС има. Едната е знакова липса на досегашния депутат дългогодишен от ДПС Делян Пеевски. И преместването на Йордан Цонев в Северозапада, където той никога не е бил нито водач, никакъв не е бил на партия ДПС. Тоест от едно сигурно място във Варна, водаческо, сега е преместен в Северозапада да се бори буквално за гласове. Имате ли обяснение за това? Защо се налагат такива партийни рокади и как вие виждате присъствието на експерти в листите? Експерти предимно от медицинската общност, както добре се забелязва. Правилно господин Цеков отбелязва, че няма изявени юристи в листите, но пък има изявени медийни медици, които очевидно ще допринесат за електоралния така потенциал на отделните партии, но най-вероятно няма да принесат нищо в от гледна точка на проявите на партиите, тези партии в парламент и на тези хора. COVID и мерките срещу преодоляване и на здравната криза и на икономическата криза всъщност ще бъде основна в кампанията. Медиците и участието на медици в листите може ли да издигне дебата на по-професионално ниво, за да могат избирателите да вземат информирани решения? Участието на медици, разбира се, е задължително. Те дават експертната канава. Но без политически и идеологически прочит на тези мерки, социални и икономически, трудно може да се говори за някакво ефективно управление. Между другото, точно от тази гледна точка политическото съдържание на листите е доста унифицирано. Аз не виждам ясен идеологически сблъсък, такава и обстановката в страната, точно заради коронакризата. Очаквам по-скоро екзотики, ефектни, персонални, лични сблъсъци, нападки ad hominem, повече и отколкото друг път и, за съжаление, много малко идеологически сблъсъци. Лидерските двубои са на няколко места в страната, но ако обърнем внимание на този, който и в новините преди малко чухме в 25-ти мир в София, Корнелия Нинова, Бойко Борисов, Христо Иванов, Искрен Веселинов, Николай Хаджигенов. Това ли ще бъде знаковата битка между парламентарните и извънпарламентарните партии и платформи, които ще бъдат изведени в тази кампания? Идеологически дебат между тези хора в тези райони няма да има. И няма да има, защото всеки от тези лидери ще се обръща към своите избиратели. Няма да се обръща към избиратели за разширяване на електоралните възможности,
а ще се обръща към своите избиратели, за да може да ги мобилизира, за да може да ги убеди да гласуват на 4 април точно за конкретната партия. Затова аз няма да видя, със сигурност няма да видим сблъсък на идеи, сблъсък на платформи за управление на страната, сблъсък за на управленски решения за това как трябва да продължи да се управлява коронакризата, как трябва да продължи да се управляват последиците от коронакризата. Имам предвид социални, икономически, медицински включително и други. Днес социологически агенции излязоха с доста сходни решения, изследвания. Разликата между ГЕРБ и БСП е някъде около няколко процента, 4-5%. Смятате ли, че в кампанията е възможно партиите да мобилизират, освен твърдите ядра, които са ясни, да мобилизират и този разпилян вот, който сега е към някои извънпарламентарни партии насочен? Има хора, които се колебаят за кого да гласуват. Мисля, че това ще е стремежа на по-малките партии, на тези, които се борят да влязат в парламента. Големите партии от типа на ГЕРБ, на БСП, по-скоро ще търсят твърдите си ядра и такъв тип кампания очаквам да видя. Разбира се, имаме 30 дни, ще видим каква стратегия са си построили, но това е моето очакване. За мен има две интересни и по-точно неясни към момента неща, които могат да предизвикат някаква изненада. Едното е избирателната активност. Дали тя ще бъде наистина прекалено ниска, каквито хипотези има заради коронакризата, т.е. под прекалено ниска, разбирам значително под 50%, 40-42-3%. Второто неизвестно е как ще се представят някои от формациите от типа на партията на Слави Трифонов. Дали ще има мобилизация за гласуване или рейтингите, високите рейтинги, които и дават сега всички социологически агенции, са по-скоро симпатия към едно шоу. Другата интересна такава формация, която предстои да видим дали ще се получи синергия, с патриотичната коалиция на Марешки и Валери Симеонов. Тя е някаква сглобка. Останалите, според мен, са на практика ясни като резултати. ГЕРБ ще победи, БСП ще остане втора. Много силен резултат на БСП, на ДПС, поне аз очаквам. И ВМРО най-вероятно ще се представи добре. Демократична България. Оттам насетне другите са около ръба с вече тая оговорка за патриотичната коалиция на Воля и НФСБ, които също имат шанс, както и формацията на около Майя Манолова. Всички партии, които изброихте, са с шансове наистина да влязат в парламента, но ако обърнем внимание на извънпарламентарните партии и Няма такъв народ и Изправи се, те се борят да оберат протестния вод. Оставяме на страна Демократична България, която има относително твърдо ядро. Двете партии обаче на Трифонов и Изправи се имат коренно различно поведение. Трифонов като че ли е по-обран, негови експерти не влизат толкова често в дебати, докато Майя Манолова и хората около нея имат активно участие. Как смятате, ще се повлияе ли избирателя от този тип поведение на политиците? Поне според социологическите изследвания напоследък се вижда някаква статичност в нагласите на хората, спрямо всички партии, не спрямо отделни партии. Това означава, че вече протестният вод се е прелял където е трябвало да се прелее и че много малко вероятно е кампанията да повлияе по какъвто и да е начин на тези нагласи, вече утвърдени по някакъв начин. Трябва много силна кампания да се направи или трябва някой да направи огромен политически или такъв предизборен гаф, за да видим някакво сериозно разместване на тези електорални пластове, които в момента са доста устойчиви. Това е, което виждам на този етап. Вероятност е в кампанията партиите да не успеят да привлекат допълнителен електорат в редиците си. Вероятно е избирателната активност да повлияе на някой от тях, ако пандемичната ситуация се влоши, както има такива изгледи. Вероятно е това да повлияе резултата от пандемичната ситуация, да повлияе на партии, като Има такъв народ на Слави Трифонов. Вероятно е, защото там има по-млад електорат, това социологите казват, който е по-несигурен, с повече условности ходи да гласува. Вероятно е да повлияе на други големи партии включително, защото хората могат да се оплашат и в изборния ден да не отидат да гласуват и
изборите да се решат наистина от твърди ядра, както беше подчертано по време на този разговор. Споменаваме няколко пъти пандемичната обстановка и вероятността да се увеличат случаите на заразени с COVID. Основната тема, и може би тя ще е основна в кампанията, осигуряването на ваксини и достъпът до ваксини. Това е дебат и в целия Европейски съюз. Управляващите настояват да се спазват графиците, които са утвърдени в Европейския съюз и тези договорености. БСП казват, трябва да се настоява и да се започнат преговори за руска и китайска ваксина. Поемането на риск, това ли е категоричната позиция на управляващите на изчакване? Може ли с това изчакване и поемането на този риск на изчакване да изиграе лоша шега на управляващите? Струва ми се, че няма да им изиграе такава лоша шега. Не за друго, а защото, може би за съжаление, в страната има една немалка част от обществеността, която е настроена негативно към процеса на вакциниране. Тоест, за тях всяко такова забавяне и пропуски в един организационен процес по вакцинация е нещо, което те харесват. Не казвам, че това ще ги мотивира да гласуват за управляващите, но във всеки случай няма да увеличи негативизма към управляващите. Тоест, достъпът до ваксини, според вас, няма да повлияе по никакъв начин на гласуването? Разбира се, без конкретна социология ми е трудно да кажа ясен отговор, но моето усещане е, че няма да повлияе. Днес вицепрезидента Иляна Йотова на едно събитие каза, че се прави всичко възможно на президента да се така ограничи възможността да разговаря с гражданите. Президента Радев има ключово влияние върху тази кампания, или поне аз си мисля така, че има ключово влияние, с обявяването на заявката си за втори мандат. Смятате ли, че той ще повлияе на някои групи от избиратели да могат да гласуват така, че след това, разбира се, това да бъде важно и за него, и полезно за него в неговата кампания? От чисто политическа гледна точка той няма място в тази предизборна кампания. Защо? Защото няма собствена партия, която не е регистрирана. Освен, че няма, той не е регистриран за участие в тези избори. И не би трябвало да участва в дебатите, свързани с идеите, платформите, лицата, свързани с тези избори. Това, че му се ограничава възможността да разговаря с хората, има основания в тази критика на вицепрезидента. Защо? Защото на 1 март бяха отворени ресторантите и бяха разрешени груповите пътувания, а изведнъж се оказа, че община Габрово издава заповед по нареждане на главния санитарен здравен инспектор да се забрани участие, т.е. да се забрани тази инициатива на 3 март на връх Шипка. Разбирате защо критиките са основателни на Иляна Йотова? И защо е неразбираемо това желание на управляващите непременно да неутрализират президента Радев? Аз си мисля, че даже е по-полезно за тях да в момента да осъществят някакъв сериозен сблъсък с президента Радев, защото така ще неутрализират опозиционното говорене на БСП и силата на БСП на тези избори. Но, както те си преценили, тактически, ако се преценили, че е по-добре в момента да неутрализират Радев, окей. Но да знае, че стратегически това е неправилен ход. Според вас, господин Цеков, влиянието на президента, на говоренето, на участието, на споделянето на политически критики, най-вече към управляващите, какво влияние ще има по отношение на представянето на партиите и на гласуването? Споделям това, че президента не може да окаже съществено влияние. Даже ако окаже от гледаща на критиката му към управляващите, това ще бъде по-скоро в полза на управляващите. Защото всяка негова поява с остра атака сега в горещата фаза на кампанията ще втвърдява и мобилизира всички онези, които не харесват БСП, не харесват господин Радев като президент и така. Тоест ще има мотивация за гласуване много по голямо, отколкото ако господин Радев държи една пасивна позиция и чака своя момент, а с неговия момент са президентските избори. Той няма инструментариум да влияе в тези избори, не влияе върху БСП, очевидно. По-скоро на такъв тип влияние вероятно разчитат по-малките формации, тези, които така няколко формации се родиха от протестите. За тях това би било едно потупване по рамото и така извеждане на пиедестал. Аз не очаквам господин Радев да направи чак такива преки жестове към една или друга формация в тези избори. Всички партии бягат като дявол от тъмян от въпроса с кого след изборите, как ще се сформира управлението. Смятате ли, че е почтенно и честно
Или пък са прекалено много неизвестните пред партиите, за да реагират така? По-скоро са прекалено много наистина неизвестните. От гледна точка първо на това колко партии ще попадна в следващия парламент, как ще бъдат разпределени мандатите вътре и най-вече от кои партии ще може да се състави мнозинство в следващия парламент. Тоест, дали ще стигнат гласовете, парламентарните мандати на ГЕРБ с има такъв народ, примерно за съставяне на двупартиен кабинет, дали ще стигнат гласовете на ГЕРБ с има такъв народ и Демократична България за съставяне на такъв кабинет, дали ДПС ще иска да участва по някакъв начин в някаква форма на коалиция за съставяне на мнозинство, дали директно да влезе в някакъв такъв коалиционен модел или да подкрепя някакво правителство, без да участва в него. Много са неизвестните в момента и най-вече наистина трябва да се види колко партии ще попаднат. Ако попаднат 7 партии, много по-трудно ще се състави кабинет. Ако попаднат 5 партии, по-лесно ще се състави. Обаче пък от друга страна, лесното съставяне на кабинет не значи стабилен кабинет в никакъв случай. Точно това щях да попитам. Господин Цеков, стабилен кабинет, каква е възможността и вероятността да бъде създаден след изборите? Стабилен кабинет би могло да има единствено ако ГЕРБ запази и леко увеличи тази преднина, която има към момента спрямо БСП, вземе повече от 80 депутати, ако ВМРО са влезли, ако Патриотичната коалиция там на Воля и на ФСП влезе, например, Демократична България, ако пак направят коалиция с ГЕРБ, тогава би могло да има относително стабилно правителство, не казвам за пълен мандат, но поне за първите година-две. Но наистина ситуацията трудно може да бъде прогнозирана и то не само защото има такава голяма фрагментация в политическия живот, а просто защото отсъства големия разговор по идеологическите разломи в обществото. Той не се води в България, няма такъв разговор. У нас има едно партийно дребно темие и разговорът е сведен до това ти си такъв, а онзи е онакъв. Много ми се иска политиците да ви опровергаят в този един месец на кампания, но и аз малко се съмнявам в това. Много ви благодаря за този разговор в нашия ефир. Анализ на Борислав Цеков и Георги Киряков в ефира на Още от деня. Останете с нас и след рекламите. Продължаваме с екоминистър Емил Димитров. Тук е екоминистър Емил Димитров. Здравейте и добре дошъл. Започваме с горещата новина Камчия и темата за презастрояването на Черноморието. Какво се случва в Камчия и защо се променя предназначението на пясъчните дюни там и променя ли се още, за да се строи? Ами аз, ако вярвам на това, което публично се говори, януари месец съм разрешил строителството и то вече се е появило и е презастроено. Това са неща от 2001 година, 2004, после от 2015. В момента ние пуснахме една заповед, в която установихме нещата такива, каквито са във времето, но понеже един ден е имало на сайта някакъв срив, появили са се други страници, решихме да я пуснем от начало. Да. За да не кажа, че някой не е могъл през този един ден, два дена да се информира. И затова го почнахме от начало. Но като слушам как аз съм бил разрешил или съм бил забранил, нали, аз също се касае за неща от 2001 година, много се изненадвам, но има група хора, които си умират да лъжат и да казват неверни неща. Проблем е, че когато дойдат при мене, трябва да водим разговор, аз кажа, ти помниш ли като излъга тогава. Защо искаш да си говориш с мен? Добре, а разговори водихте ли, след като стана ясно, че има хора от организации и граждански включително, които са против промяната на предназначението. Но то не е променено. Вие казвате, не се променя. Разговор водите. Всичко, което се е случвало там, се е случвало 2001, 2005 и 2015. Всичко, което е трябвало да се случи по повод нещата от 2001, 2005 и 2015, е вредено в друг закон за устройство на териториите. Но някой сега си е решил, че с натиск мен ще ме принуди аз да взема някакви решения, да анулирам всичко до 2001 година. Видиш ли, защото така е полезно в момента за изборите. Между другото, поне говорите непрекъснато за бетона по морето. Миналата година с изненада видях един човек, който влезе в палатка и каза, аз съм против бетона на морето. Цяла зима в бетонния си апартамент ли беше панелния или стоеше в палатката? Ползваше ли баня, туалетна, защото всичко това е бетон или не? Истината е, че в тези две години, миналата и тази, най-малко бетон е слаган по морето, просто причина, че имаше коронавирус и не се строеше. Емблемата... Аз съм министъра, който мога да кажа, че по мое време има най-малко бетон на морето. Емблемата обаче на бетона по морето стана напоследък Алепо. Защо напоследък? И тази подпорна стена или вилно селище
Какво точно ще се случи с нея? Вчера, между другото, се разбра, че прокуратурата обжалва онова решение на РИОСВ Бургас, което е решило да не се прави ОВОС, поради това, че там ще се строи стена или някакво подпорно съоръжение. Да. Кажете, какво се случва на Алепу? Ще продължи ли строителството? Обжалва ли се в момента? Значи, прокуратурата прави всичко, което е преценила, че трябва да прави. Той ще отиде в съда и той ще прецени кой е крив, кой е прав. Тоест, за сега строежа е спрян заради прокурорско обжалване. Ме питате ми заради 15 години. На мен не ми хареса това студия, защото мисля, че трябва да съм в оня край. Вие сте виновна. Ма вие не сте го нито правила, нито сте го аранжирала. Но аз решавам, че вие сте виновна, защото в момента ви виждам пред мен на екран. Това се е случило преди години. В момента ще видим какво ще стане. Те искат от мен друго. Да отиде и да кажа, спираме Алепу. Защото министър на екологията има огромни правомощия, ако злоупотреби с тях, може много големи боли да направи. Да изгони бизнеса от България, да изгони чуждестранните инвеститори, да наплаши хората. Може много неща да случи. И затова трябва много внимателно да пипа. И след като ми извадят един огромен списък с хиляди други обекти, на принципа, щом даде за това, айде сега цяла България. Трябва много внимателно да работим в тези случаи. Вие разполагате с цялата документация по отношение на случая Алепу. Кажете, на базата на всичко, което вие знаете, защото... Не съм отварял документацията на Алепу. Защо? В момента, в който започнаха медиите да ми изнудват да кажа нещо или да не кажа, да предприема действие или да не предприема, прокуратурата се беше намесила, беше изяла цялата документация. Не смятам да спирам разследването на прокуратурата да преча по някакъв начин. Ще дойде време, ще се разбере. Някой обаче иска веднага да го използва за изборите. Няма как да се получи. Протестиращите снощи, които видяхме и които показахме и в нашите новини, казват, екоминистъра трябва да спре строителството по Черноморието. Като цяло. Да, да го забрани. Даже 3 км от морето нататък всичко да се разруши, след което да отидеме в съда, екоминистерството да бъде осъдено, но важното е, че някои хора ще бъдат доволни. Вие как си обяснявате нещо, което е построено преди 20 години? Вие сте го построили с всички надлежни документи, заверени от архитект по закона за устройство на територията. Вие сте го продали 5 пъти, аз на 6-я собственик отивам да го бутам. Защото на някой това му се струва разумно. Екоминистъра трябва да бъде бухалка. Под натиск няма да прави нещо. Оставяме построеното на страна. Нека да говорим за това, което тепърва се строи. Алепу, Камчийски пясъци. Коя от тези неща съм разрешил аз? Нищо не съм разрешавал за тази една година. Нищо. И това, което правиме, е стандартна заповед. Но някой си въобразява, че въвеждайки обществото в заблуждение, ще ни принуди ние да пишеме в тази заповед някои неща, които е искал 2001 година да се впишат. Добре, кажете, каква е в момента защитената зона Камчийски пясъци? Така както описана 2001 година. И не може да се строи върху така, нея. Така както описана 2001 година. И така както всички срокове са минали тогава и никой не ги обжавал. И сега изведнъж е решил, че аз трябва вместо не знам колко министри да отворя война по цялото Черноморие. Там, където е забранено, никой не може да пристъпи. Но да ме карате сега от 30-40 години назад. Има ли защо опит... не караха предишните министри? Винаги защо имало го правят сега преди към, изборите? Защо го правят сега Димитров? Преди изборите? Виждате, че всичко е политика. А вижте, много добре е, че стачкуват срещу мен. Да не стачкуват срещу ГЕРБ. Да стачкуват срещу мен да стрелят колкото искат. Не съм участник в избори, не съм мераклия за постоя, няма Вие никакво значение. Вие какво искате сега да оберете цялото негативно говорене? Аз го обирам една година. Негативното говорене срещу правителството да, кажа, да го оберете ние... Вие? Добре, аз ви казвам какво се случи през тази година. Изчистихме всички РДФ проблеми с всичките тецове. И опразнахме страната. Изчистихме 1000 тона, при това са изчистени 3600 пестициди. В момента тук пред мен е списъка 958 обекта чиста околна среда. Аз само сега, ако седна да правя първа копка и да режа лентички, 1800 пъти, 1900 трябва да и 16 да режа лентички. Ма не се хвала с това нещо. Еми добре, защо въведохме, не го направихте, въведохме господин за водите, Димитров, за да видим какво за въздух. Това никой не го интересува. Всичкото добро, което се е случило, само преди 3 месеца имахме 29 милиона в язовир Камчия и той имаше вода за 4 месеца. В момента след 20 милиона още, той ще прелива. И ще пълниме следващия язовир. Това вече не е тема. Лошото. Не може ли някой решил да стачкува с тебе за неща преди 20 години? Не може ли някой иска да недоволства, че ти си изнесъл пестициди от преди 40 години? Сега около изборите си, нека да си точат ножовете върху мен и няма лошо. Както виждате, цялата кампания в момента е наши обекти. То не беше Перник днес, Черпан, Ямбол, Елхом и това са всичките обекти на чиста околна среда. На Перник кой даде пари за водопровод?
Ние. Но това не е хубаво. Това са добри новини. От десетина дни започнахте да измервате качеството на въздуха, да, и правите систематизиране, да, на тази информация. Кажете, носите ни документи, да, за това. Кажете ни какво е качеството на въздуха в момента. Казвам. Много благодаря, защото това наистина е важно за хората. А не кампанията на политици или на представящи се за някакви политици. Когато миналата година станах министър, нямаше такъв регистър за водите. Нямаше такъв. И хората спекулираха дали е пълен, дали е празен този онзи язовир. Ние направихме този регистър, вече това е номер 256 поред. Той публичен ли е, господин? Публичен е, влизате в сайта всеки ден в 3 часа в МОСВ и го виждате отгоре до долу. Ма пълни се, празни се, прелива. Харесват, не ми харесват, данните ги има за цялата страна. С червено критичните точки. Не, синьото са питейните язовири. Това са резервните язовири, светло-синото. Зелените са язовирите за напояване, това са енергийните язовири. В момента в страната имаме 74,3% всичките язовири са пълни питейните. Времето ви помогна. Напояването, да сте чест, когато е празен язовира, къде е министъра на околната среда. Когато е пълен, нещата от само себе си се случили. Имаше доста дъждове. Вярвайте, че дъждовете не бяха в цялата България, но всичките язовири са пълни. Но идеята беше друга. Направихме го хората, за да знаят. Харесва ми, не ми харесва, и когато е пълен и когато е празен, резултата го има всеки ден. От 10 дни започнахме да публикуваме данните, които автоматично отиват в Европейския съюз. Това е бюлетина за въздуха. Той също е общо достъпен. Сега, ето само на 24-ти как е изглеждал. Имало замърсяване, сахарски пясък, така. Червеното ли е критичните точки? Много е лошо червеното. Хубаво да така да изглежда бюлетина. Но този бюлетин е от вчера. От 1-3, този е от 24 февруари. Ние не си позволяваме да манипулираме или да криеме данни. Обществеността, хората трябва да бъдат информирани. Който има интерес, влиза. С тези данни ще спекулират също мене, ще ме нападат за станции, за измерителни и така. Но това е истината, която ние дължим на хората. Така както направих за водите, никога не се е случвало, си позволих тази година да го направя и с въздуха. Направихме и национален координационен център, с който ще следим всички рискови комини, всички рискови обекти. Но го правим по наша методика, а не някой решил през медията да ми заповядва какво да правя. Все пак аз имам един началник, казва се Борисов. Констатирането на това доколко е замърсен въздуха е ясно. Да. Вие сте установили на колко места има критични точки, къде е замърсен въздуха. Какво е решението на проблемите, господин Димитров? Защото сега в кампанията партиите ще обещават... Ще се обучават върху мен от сутрин до вечер, ще обещават и чист въздух. Вода могат да обещават спокойно, защото я има. Истината е, че ние си имаме наказателни процедури, с които трябва да се съобразим. Именно, да. Заради тези наказателни процедури аз съм предприял редица действия общини в страната да получат помощ. И тя ще около 112 милиона. Кои са общините, които ще получат помощ? Всичките, които са замърсени. Те са по списък, те са по методика от Европейския съюз утвърдена. И те са кандидатствали пред оперативна програма Околна среда, спечелили са проекти и ще си получат пари, за да дадат по-хубави печки, климатици и така нататък, за да подобрят околната среда. Но това е проблем на общините. Ние осигуряваме парите, им ги даваме на общините. Те трябва. Ние като министерство, общо взето, всичко сме свършили, като Европейския съюз искал. Но това го прави, за да може хората всеки ден да знаят къде е станцията, какво е измерила. За да се спокойни. Няма да укриваме данни. Това не би трябвало никой министър да го показва. Ама да не би аз да съм го замърсил. И сахарски пясъци идваха това. Но ние си, както с водата, всичко да ни е наред, искаме хората да са информирани. След което започваме да гледаме тази станция, комините ще сложим инфрачервени камъни, за да ги наблюдават, да видим през нощта да не правят проблеми. Създали сме група, която веднага да отиде на някой комин при определени мощности. Защото много хора помогнаха всичко това да се случи. И за оперативния център, и за пестицидите, и за отпадъците, и за водите, и за въздуха. Значи и МВР помогна, и ДАНС помогна, и митници помогнаха с гранична полиция. В пълен и комфорт сте работили, от страна на институциите. Ами за 45 дена да премахнеш РДФ-а, беше когато митницата и гранична полиция ни даваха данни всеки ден. После ние променихме една наредба, сега ги имаме с един ден предварение, ние им ги даваме на тях. Но работиме в синхрон, което не се е случило от години. Вие не мога да не благодаря. Вие няма да участвате в изборите. Не. Взехте това решение преди време. Много отдавна. Трябва си да напълна язовирите да се свършат цялата работа. Защо няма да участвате повече в избори, няма да влизате в парламента. Не съм казал повече, но в тези няма да участвам, защото беше ясно, че първо аз трябва да довърша работата, която съм приел като ангажимент към премиера. Значи, когато аз ноември месец ли беше, обясних в Народното събрание в какво критично положение съм, много хора почнаха да ми търкалят главата по улиците. Но не имахме сериозни разговори с премиера какво трябва да се направи. Всички поети ангажименти аз съм ги изпълнил, но аз имам още поети ангажименти, които трябва да изпълня. Няма кой да ме замести.
Отделно аз съм казал, това ми е приоритет, но аз отговорност върху всичкото компромиси това. Компромиси правите ли, господин Димитров? Ами налага се. С какво? Кой е най-големият компромис, който направихте до момента? На хора, които са им възложили задача, не са се справили, понякога им прощавам по няколко пъти преди да ги уволна. Значи, имате предвид, че много директори на РИОСВ бяха уволнени на басейнови дирекции. Не е лесно да решаваш човешки съдби, още повече понякога не зависи от тях. Но имаме газопроводи да строим, имаме магистрали да строим, имаме много неща, които трябва да се съблюдава екологията и аз ходя да се карам с инвеститори, с фирми, чуждестранни, с посланници, само и само да пазя екологията. И като почвате отгоре да ми скачате, да ми спускат задачи за неща от преди 20 години, малко ми е в повече, но за 40 години пестицидите ще го решим, за другите поетапно и на следващия министър успех. Добре, благодаря ви много за този разговор в нашия ефир. Министър Емил Димитров в Още от деня. Ние продължаваме с анонс за утрешната празнична програма на БНТ. Очаквайте интересни предавания и филми. А какво още? Вижте от програмния директор Ивайло Огнянов. БНТ тази година ще прави за зрителите една оригинална, различна и преди всичко българска програма. Започваме още от сутринта, веднага след сутрешния блок, от 9 часа с празничен блок, обединен от екипите на предаванията 100% Будни и Култура БГ. Водещи ще бъдат познатите лица Стефан Щерев, Мария Андонова и Дими Стоянович. Ще има включвания от Шипка, паметник на незнание войн. Ще има включвания от цялата страна, исторически теми с Дими Стоянович. Това е нещо, което така искахме да бъдем максимално обхватни, да пресъздадем тази памет на празника. Акцента в програмата е вечерта. От 20-30 часа започва специалната програма, която БНТ подготви за зрителите. Един спектакъл с много актьори, с певци, изпълнители, което така се надяваме да се хареса на зрителите. Участват Васил Найденов, Богдана Карадочева, още изпълнители на стихове и проза, Валентин Танев, още актьори, с които се надяваме така да направим и да пресъздадем празника за зрителите по най-добрия начин. Вечерта завършваме с емблематичния филм на Виктор Божинов «Възвишение». Така че останете с БНТ и в празничния ден. Надяваме се да ви хареса. Ние ви благодарим, че избрахте Още от деня. Сега останете с последния печели. Довиждане!